Летище София. Видим какво последно е направено на терминал 2. София Duty Free Shop. Както навсякъде, направиха най-накрая и тук. Какво може да се намери? Всичко, което има останалите летища. Разбира се, български неща. Всякакви ракии, декоративни. Това изглежда си като на всяко голямо летище. Имаше нужда от такъв магазин. Сега ще видим на останалите места какво са направили. Чанти разни. Направили са и за самостоятелно плащане гишета, каси, което всъщност е доста удобно. Предполагам. Здравейте! Здравейте! Хубав и успешен ден ви пожелавам! Благодаря! Благодаря ви! Ето, усмихнат персонал, винаги е хубаво да видиш. Тук продават баница. Баница по 3,20 евро. Тук продават някакви бургери, хамбургери. От другата страна също има някакви допълнителни неща. Различни сандвичи. Връщаме се пак на основния коридор. Сложили са някаква пица. Italian Taste Local Dog. Пица пекат на място. 35 лева пицата. От тази страна са направили някакъв нов София Duty Free Shop. А другата е релей, което има на доста летища. Някакви нови, дали са удобни, не знам, изглеждат интересни. Даже с някакви USB-та. Може би са някакви рекламни на MasterCard. Най-вероятно. Welcome to София. Туалетните има да си напълниш вода. И натам май няма нищо ново и интересно. Има някакви вендинг машини. Ето, всякакви пътници от всякъде махат, много дружелюбни.
Сложили са джаки. Сложили са джаги, сложили са и някакво детско нещо Европейски съюз. Вендинг машина. Вендинг машина с кафе. Кафето е само 3,50 лева, предполагам. Така. Оттам са за тези, които са извън Европейски съюз, вече гишетата. Връщаме се да видим и другия коридор. В него какво ново са направили. Часа е 8 без 10, 3 юни, вторник. Може би затова е толкова спокойно. Също няма никакви хора на летището, нито имаше опашки някъде. Български сувенири. Малко им прилича се едно, рекламата е на Била, а не на Рилей. Ма може би това има някаква фирмена, нещо фирмено име това. Тук е едно пияно едно време, обаче е изчезнало. Така, ето го другия коридор. Camden Food. И тук някакви сандвичи, круасани. Мисля, навсякъде има сандвичи и круасани. Другото беше някакво друго кафе преди. Сега е Starbucks. А от дясната страна имаше преди някакви магазини. За всичко е затворено. Но ето го новият Starbucks. Чешки, бисквитки. И насам вече няма нищо. Всичко е затворено. Има даже табелка строителен обект. Това е нашето летище Терминал 2 към дата 2 юни.